Здравейте на всички, аз съм DoomGamer. And welcome to Let's Play Doom! Известно още като Doom 4. Започваме великата игра, от която чакахме. Също с която чакахме много време. И да излезе. И да има в Замунда. И да е хакната. И да имам якия компютър. И вънка е 2 метра сняг. И е минус 60. И започваме. И не знам какво ще имам. Първата трудност е... Твърде млад съм да умна. Ако малко чедепче. Обикновен чедеп. Наради ме лошечко. Утре да сили. Нещо много насилствено вече. Некъв демоничен звяр. О, нещо още по-демонично. Кошмар. И утре кошмар. Шесто ока свида. Най-дяволското нещо. Е, на норман чеп ще гем. Е, какво си мислите? Ето, започва се пясеца. Зарежда тежко. The rage blutter without mercy, but you will be worse, Repentier, until it is done. Ашки филми, че аз си либал. Че аз се издуж. Да се издуж. О, айта блядската свина. Бъзо се бъди си да разплакаш зомбираното копеле. А така. Тъжа. И му разплакам главичката от масата. О, ето го пистола, взимай то още нулица. Ой, също ви разплакам. Ма то умрял, ма. Коста, бе? Къде са всеки тия бесни свини? Няма да им бизвина. Ми, бе. Ето го пистола. Колко вкусно нещо. О, да. Ще ви жлепкам мъсната, мама. Чатък да бе тука. О, излиза наш. Ще съм набалил доста. Изкуствено, за да ми се чува скапания шибаняшки глас. За да бъде смешно и просташко. Ето го. Тежки костюма! Войника. Айде! Айде, слъг свина. Бронирана в тежък костюм космичен. Айде, слай тежкия каскет и да ме започваме. Ето ви мощен тъч. Айде. Цъки момче, нещо цъки по този екран. Искам да го размажеш, а така като лайно потечен. Като течен шет по екрана. Че ще е по тъч скрина. Мажа го шнулеца. О, става нещо. О, да запуста. О, да демоник инвейшн. Ще има тежки демони и други зуди. Оригинал. Не, ще купирам деш. Няма да му пъзвиля, както вика. Оригинал. Айде, бъти го това, бе, започни да ги тепаш тия свини. Айде, мафака, ще ти жрепка мъсната мама. О, трябва да цъкнеш сел, за да направиш гойкил. Да му разплакаш мръсната мама. Тъжа! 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 Ей, какво правиш, бе, не ме бие, бе, мъсна свина. Мъжката бомба! Е, ставаше ви жлепка мръсната мама. Айде, момче. О, малко си хълк на цепе на батка за бицепси и трицепси. О, леква извънземна маймуна патавана. Е, сега ще го е спляка, момчето. Стежка помпа! Аджо. Е, ма ти си умлял. Ето го бомбите Монстърс и б. Така се каза момчето. Че аз вземам патронаци. Аджо. Тук ще бъде вкусно. О, некъв зомбиляк. Нее, ма то гръмнал и умрял, ма. Чай. Тъж. И тук, ако пеш, ма.
Копайте вие, бе. Кой ще биете вие, бе? Чакай, бе. Вие зубира да се види. О, цъка тук това наше го откъсни. Откъсни му сърчицето и ще стане някакъв бълец. Гнездото да се видите ли, бе? О, това ще бъде нашко. Мисли, бе, има ли? Ба, толкова, не, бе. Стига, бе. Това че знам, че ти е гърмът. А, така, чупим ти кръчето и ти чупим главичката. Оджер. Оджер. Ба, той си умрял, ма. Не мога да цепим тази бавна помпичка. По-скоро не точно. Трябва да ги правим с пистол. Стига, бе, мри, бе. Ба, ти си разплёкан, ма. Би си видео? Оби, бе. Би си видео. Дъжа. Сега ще ти откъсна газа. Ама ти разплёха главата от задната част. О, нямам патронаци, трябва да вземем. Чао, аз се качим с моите ниджо, у мене тук има и кръвчица, и патронаци. Чам горе, какво има? О, още кръвчица. А патронаци има ли? Ещо вкусно има ли? Ами има не студаш, оби бе. Сега ще стигнем аз. Тъж! Ма ти си умрял, ма. И сега ще изгниеш в тяжки, маки. Чавим са. Тежки кръвища от всекъде. Но знам, че не е като Doom 3, няма такива батализъми. Четко ме имаш патронаци, да, ама си има. Айде бе, пъсни бе, бе! А отвори ми се за после. Ето. О, тоя не мога да бъде, да му бъде пазвалено да бъде. Това си ти, бе! Оби, бе! Оби, бе! Тежки холограми, неща да умрат. О, тежки мускули стират се! Ставаш зеления бронирен хълк. Айде бе са. Вече 4 часа нещо вкусно. Ще се случи, ще се вкуси. Ще бъде изготвена най-вкусната мусака някога. На Марс изготвена в продължение на 24 часа. Ще бъде изготвена. Али че аз ще изготвя. Тъжа! Айде! Тежки фирми, Bethesda и ID Software. Тежкия дум, чайте! Айде започвайте с види! Да ги почвам аз! Айде! Тъжа! О, момче, ма ти си умлял, ма. О, да ти правам ниш. Чакай, ме, стани, ме. Кога сега ще ми издадеш? All tapped. Available objects. A left out. О, current mission. О, тук ще има нещо вкусно. Чай са. Вече съм на Марс. О, не като Doom 3 да ти свържа с шибания кислород. Тъж! Както обрях, не знам. Ел съм някаква свърхтежка нинджа! Чай са. Така моля да се качим горе. Майче не моем. Много е тежък хруба. Чай да сгледам аз си пак бронир. Вкусни патронаци. Ето къде се качим исках. Мога да бъдем нещо тайничко. Нещо тайно и вкусно. Ето моля да се качим горе. Та нищо, тук тежки огън за сигурно ще ми спържи. Затова предпочитам да не хода по него. О, летяща свина! Видях я в дъбето. О, ей е! Ей е, маймуите! От тука ги пъткам! Ти си умрял, ма... пак високо, ма, фака. О, ето ги бъсите свини! Ай, от са. Е, момче, няма да ти призвали да биеш. Ти ще... аз ще бием са. О, някакви свири. Някакви свири. Пъцащи. Бързо, ми бе, момче. Ми бе. Тъжа. Ма то се е гличнал, ма. Дехте ли го, бе? Записало стената и да мърва. Като най-глична тията свина. Ми бе, тъжа. И ти разплёках малката свинска главичка. Чай са. Качи се тук взима тежка кръв. А, момче, тъж. Няма да пъзведе. Да му пъцаш. Тъж. Чакай, момче. Чакай, че има свини. Крата бъдците, момче. Сега ще скочим долу. Тъж. Не, ако се заклещих. Май се заклещих. Късмета на снимането. Не мога да се извърхна. Папа, ще събъдете ме, бе. Стойте, бе, от тия свини. Мога да се събуда. Аз се гличах много таш. Не! Пъсни ме, бе! Пъсни ме! Убий ме! Я ме убий! Убий тази свина!
Мога да се освободиш. Мато умрял ме! Би издобито! А така. А така, бите, бе, ба ти си убил собствения си свидош ли, бе? А така, уби, бе, аз не мога да се смъкна, ич. Аз съм умрял, ме! Айде! Айде, последното шабачи и пътех тежко. Аз днес се забих от тежката стена и не мога да се смъкна. Писта би. Ще го откудуваш тия свиди, няма да им бедвене. Го е врана от началото. Сега тичам като свида. Бидо. Тук един... Гандиозен скъээээ! Тъжа! И аз съм жив, ма. Бидо. Тичам, че... О, нещо пише. Пресе, зиби това. Зиби тия environments до USA. Просто ги забия така, за вкус ги себе. Ето ги бъсти зобите. Обей си видео. Ма ти си... Откъсвам ти шибаната ръчичка и те бием с нея. О, ето е мая факт. Мирам, че... Ти ще умреш, ме. Ти си умрял, ме! Не щеш до... Ма то е гръмнал, ме. Чай са. И то тъж! Чай да взем тази, брат. Ей, ти чупим крака и ти го праскам в главата и направо ти разплъквам мамата. Чай. Тъж! Ма ти си умрял, ме. Къде се взе ти, бе? Мъсля да си вида. О, чай го гръм. Ма то умрява, ме! И то тъж! Мета бе си свири. Уби, момче. Момче, умри. Колко пътова поемеш, бе? Тъж! Чай са. Чакайте, че филмите са тежки. Ето ме, мъджлък. Де, как се гличнах, дори не знам къде бях. Чакай, момче. Това къвчица имам. Къде бе мънчето? Искам да уме това маймънче. Това маймънче. Аджа, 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 стига бе, пъцаш, ще педучиш. Това се издържа, бе. Тия бъси, бъй, бъди. Аджа, и това зомбирано нещо. Ти си умрял, ме. Някакви хелски неща. Чай са. Качи се горе, момче. Качи се горе, бе. А така. Ето патрудаци. Вкусно нещо. Ето къвчица. Ето какво умрял, мангал. Много тежко умрял. Чай ви много. О, на таба. О, блядя. Заби всичко тази. Бе, патронаци, секто че. А, какво зомби. Аз се знае, че някой ми гухти тук. Ще пих ти кръчето. И умрям много тежко. О, са трябва да се връщам. И ти извих главицата на баба ми Мица. Която меси мекица и не пица е. И туста свидица. От търа ми някакъв Blue Access Key, ща ще го открием. Дайте ми шибаното нещо. Ето го. 100% това. От момчето. Умрял в тяжки мъки. Взимаме синята Blue карта. Така. Ще му взем аз. Ще взем много тежко. Момче. Това е бе. Така. Охо, тежки гранато мети. Това ще му е много тежко. Нинджа убийца. Върху горите, мая фака, тук е двойна комбинация на прих. Чакай, момче. Питал, че мая фака, не е папичка за тия финни изори. Не са тежки, а са финни. Леки. Леки. Много леки. Чай са. Ма то се раздробил, ма. Като дропсър, ма. Пая ми на шнулица. Има два пътя, да се чудиш на къде да одиш. Чай ми тук. Аз не трябва да хавам попата за тия свини. Обете бе. Обете свини. Чакай. Днес то свини на едно място, защото ми се додрисква. И като ми се додрисква и пълним ковизрето. Стежа кшет! Бъдам момче. Тъжа. Ето кшет. Нещо ще взема. Цъка тук някакъв бутон да дадам. Нещо мая факт. Два пътя да се чудиш на къде да одиш. Тежко нещо! Сега ще вземем терминаторския ключ. Operator Sweet Token. Това някакви апгрейти ли бе? Мога да апгрейтна. Значи една точка струва дис апгрейт си проф резистанс и врома за експлозив демидж. Това да го купим. Decrease weapon self damage. Да си намалят на себе си демиджа. Две точки, откъде ще вземем толкова свири аз? Бъдете бе. Снимам бе. Ето, Database Elite Guard.
Вече съм елитна свина. Ела те тук при брелите. Ще ви откодържи, бас. Еееее! А те ви сте умрели, ба, че? Ба има дъбеста. О, някакви зобите идват. Чакайте, не толкова издали. Ох, чай, че ме засърбено са и ще ям такъв бой. А, те го почешнам с вилица. Чакай, момче. Тъжа! А, така ще има нещо вкусно. Почистам аз, почистам Хесус. Оджа. Ще има нещо. Нещо много нещо. Ето къде би това нещо. Ето къде ела на тази свина. До път се ще умреле мангал. Да му направиш тежки рани. Да му ги направиш дори като е умрял, ма. Чай са. Чай, че му пъца някакво момче оттам. Някаква свиничка. Мой момче. Тъжа! Оджа. Оджа. Пъжа! И ти плякам гавичката на бабичка. Чай са. О, ето още му е мъджолеци. Ще ви направим дабл кил, мая фака. Аз ще те малеко. Ей, како вземам дабл шотгъна. Но то нека е доста напред. Просто ще ви раз... Ръжай ми бебета! Както правих Doom 3 разръхшено филм, който така и да довърших. Е, какво да направя сега? Да го довърших, но... Много да поиграх малко от него. Аз тогава бех скак малко. Като го пъснах още в началото. Еее! Ба ти си извънземно летящо, ба! И паднах много тежко. Чакай са. Не бежах да видя какво е това нещо. Тук е някакъв грандиозен скок. О, ето га, сега ще настигне, бас. Еле, момче. Пресе. Какво е това са? Weapon mods. О, мога си промена помпилеската. О, да си взем експлозив шот. Така го взема. Към това да го взема, е това точно. Ето. Оджа! Охо, нещо по-тошко! О, вече по-птам, много по-тошко! Е, не, сега вече какво ще ми правим? Ела те свири! Десто копче, гърбиш и трипл кил, мафака! Даже ако не е квадра! Чай са! Ела тук свири! Мива, момче! О, ето още свири! Е, сега става по-бичка, ще ви жлепкам! О, не, няма да хаем за едно изруче! Няма да хаем специалната му фаза! Фазомера, няма му хаем, чакай, бе! Тук се вкараха някакви филми, аз подумам. Ело ме мъджлек, качи се горе, бе, качи го пъци, бе. Пъти тази свина. О, тук има нещо тайно, 100%. А, може и да не мариш. Ооо, къде стигнах аз, бе? О, но някакви нови изо. Чакайте, бе, толкова не бъда бързам аз, бе. А, така, околенцето ще ти жлеем главата. Чай малко. Чай, че аз некъде прогресирах тежичко, тук долу не съм ги доизбил, чувство. А, не, пъти съм си нагоре. Ме, чакайте, бе, ако е тук, бе. Чакай, бе. Чай да разгледам синята. Вие... Бати. Вие за какъв мъздрехте, бе. Чакай, бе. Качи се некъде. Свидя таблетка. Ще пъдъчи пясъца. Чай са. О, да. Нещо вкусно. Айто ме мъна. Бъдзо, качи си я жлеби. Айде. О, да бъчим гранати, бе. Яш граната, мая фака. И на голод се вих, яло бе, так твърде далеч. Още бай мъди. Еле бе, момче, стига бега. Как се катери? Аз мога да се катерим катера, бе. Като бе бъл мисто. Ело тук. Бай, ще това жлеби ме. Ти кога си мислиш? Как ме пъца у лицето тази свина? Ело бе. Това е маймунска свина. Няма да им пъца вина. Аджа. Аджа. Момче. А ти си умрява, ме. Чакай се. Чакай, че тежки тунели. Долу пък кой има, бе? Чакай, бе. Чакай, че аз не знал къде се намира, бе. Бати е пиксела да пристранах до него место в него. Ма те гръмнах, ма и ти стъпих оглата. Чакай, бе, свина. Това е толкова свина едно място, че ми се додриска. Па друго не знам. А така, чупим ти лактя и ти порим мамата. Чакай, бе. Тъжа! Ти бъсто зоби! Ама ми бе! Еее! Това е свиница! Тук са бак 100 свини бе! Падаща свина! Айде бе! Много тъжки метки! От всякъде свини!
Чакай бе, момче. От зем градометка. Отде, как не можах да оцела свидата. Пишката градата. Ома срам бе. Уми бе. Аджо. Ай, тук ме ако убият. Пълзо ще изпъдя чит крапеца. Чакай бе. Убей свидичка. Аджо. Аджо. Ма ти си умрял, ма. Леле, ако пана некъде на... О, зомби. Ако мога и долу, бе. Е! И ти стъпих от главичната глава. Чай са. Леле, как ме сърби. Сапа ме сърби мустака, бе, момче. Маймулата бъсна. Кво пихте, бе? Фурицата ти е свиди. Елата да сам да ми гъбе! Си напъх. Май микроскопичен автогол. Бъй ме свидо. Качва се тук нагоре. Мееш нещо вкусно. Тапа на къде? На къде сте габе? Чакай бе. Течеш на маймула. Още маймули! Чакайте е толкова маймула място, че ми се дриска. Па да го не знам. Чай са. Че става напечено. Скачи горе. Тук скачи горе, качи се. Да ви трябва. Ай, ще бъде! О, да, тук ще бъде нещо вкусно. Такъв. Как да взема, бе, качи се още нагоре, бе. Ето го пъсащата свина. Сега ще беше. Да ти наместим космодиска, както вика No Thanks. Няма да ми цепи шиваната, мама, защото ще ти шивам аз. Чай се, тук имаш май броя. Нещо имаш тук, да. Това не се ли води секрет, бе. Спомни си някакви неща, като го гледах, бе. Ама не помня почти всичко. Какво става, бе? Кога ще пъца ли, бе? Тук долу имаше кафе. Той може ще свиди. Май да бъде никой. Чао, влизам вътре. Що е? Свикам зелено пане, става, шо ме пускай си. Викам, то умлял, ма. Чао е са. Ти бъде нещо в който. Почувствам свидята, бле. Welcome to the USA, now 22-1, accident free days. О, нещо вкусно. Не разбрах нещо. Някакви умрели свини. О, напускаме фасилити. О, това май беше първото ниво. Някакви unavailable неща. Combat challenge. Ако ви харесва, цъкнете лайк, който ще се събудите, чао-чао. Това беше първия парт на Doom 4.